Не, това не. Искаш донат? Защо? Мога да Какъв ти сложиш... е проблем с сексуалните позиции в това нещо? Не мога да разбера. Добре. Ма! Ето, това не е сексуално. Сега да вам по-по само. Кои си устата? Кои си устата? Единственото нещо, което напуска сградата е самата продукция. Гледах настрани, защото така че души косата. Право ще почисто отвътре. Пробвай. Виждате си за... Чакай. Чакай да ги напудрим малко. Смятам, че ако изкопчаваш, защото на копче никой няма да следи какво. Убиеца явно е бил мек. Ние сме ретардирали. Особено той. Затова Китай се свърза с френски архитекти, които да създадат... Свърза е същата работа, Обърна! Ето е Китай. Хей, Франция. Искаме нови сгради. Хокей, нови сгради. Ама да са яки сгради. Хокей, ще са яки сгради. Такива взем камъчета, които ми кара да се чувства топничко вътре, ти едно приятно. Ето чела с малък дисплей върху оптиката. Това е. Google Glass е поредната джаджа на Google. Тя представлява чифто чела с малък дисплей върху оптиката. Не го направя както трябва. Пак. Накрая трябва да погледна точно. Добре. Не ме гледай, това няма значение. Google Glass е поредната джаджа на Google, която представлява чифто чела с малък дисплей на оптиката. Сега ме развали косата, отивам си оправя. Здравейте, добре дошли в Daily Source, това е Random Naked Guy, който е облечен. Сега тук двамата малко с усмивка в интернет се появиха ентусиасти с надежда това да се случи за сметките за ток. Преведете куфара точно на черното, моля те. На черното. Лигли. Не е на черното. Аз не да го зашли, бе. Как не е на черното? О, мигрена е. Верно, забравих, сори. Той пък бах чупливия майната. Лъжи, бе. Принеси, моля да се куфара точно на черното. Така точно на черното. Да не се вижда бяло. Да не се вижда паркет. Не, да се вижда черно, обаче не е и паркет. Сега се обърках също спокойно. Благодарим ви, че не гледахте. Ние чак там се връщаме, добре. Благодарим ви, че не гледахте. Не забравяйте да коментирате. Не се смеме! Анко! Благодариш. За кой път ще го кажа? Имаше пухче.